Мислите ли, че ние българите бяхме достатъчно добре информирани, поне до този момент, за плюсовете и минусите, които могат да се появят след приемането на еврото? Мисля, че много български граждани са. И за това 80% от българите не желаят да влезем в Да. еврозоната. Плюсовете са много малко. Много малко и именно за това управляващото мнозинство не иска да допусне референдум, защото ако има такъв референдум, то има един вид предизборна кампания, каквато е по време на изборите. Един месец трябва да се води дебат по тази тема и управляващото мнозинство не иска да се води този обществен дебат. Защото наистина няма плюсове. Ние предаваме паричния си суверенитет на безлични хора, които да ни управляват. Знаете много добре Нейтан де Ротшилд, банкера, известният банкер от 18 век, който е казал, че дайте ми да управлявам парите, пък правете каквото щете.